Каква марка? Виж марката BMW. Легенова, айде си има. И колата с BMW съм. Али? Твоята ли е? Да. Вау! Я да видим марката. Вау! Я съм ви по-нея и по-смел. По-нея и по-смел. Медия в момента ти правя мини клипче. Как да? Не можеш да го видиш. После ще го гледаш. Времчето ти отвънка. Хайде. Ама, себе ли марката? Марката е сняг, да. Да, ма я и видя клипчето. И дали най гората. Хубаво ли? Да, хубаво. Я не видя. Спри. Ама че не се пая злош. Спри го, бе. Ти злош не се паяла. Как не съм? Виж, тази цъгни се това малкото Не беличко. стига, бе. И Давай го цъгнис.